точно толчето на колата трябва да го извадя. Yeah.
Златна Карова, капитан Илиев. Любезен народ, че на 6-ти туго жителите на така наречената и избирането на друго привременно обявиха съединението на Източна Румелия с княжество България и единодушно ме провъзгласи и за княз на тази област. Като имам предвид благото на българския народ, неговото горещо желание да се слеят аз признавам съединението застанало и приемам от сега нататък да бъда и се именувам княз на Северна и Южна България. Аз обявявам, че живота, имота и честа на всички мирни жители, без разлика на вяра и народност, любезният ми народ и от двете страни на Балкана, който с такава радост и ентусиазъм посрещна това велико събитие, ще ми подаде своето съдействие за заекчаването на това свято дело, съединението на двете български области в една държава за запазването на единството и независимостта на милото ни отечество. И нека Бог ни бъде на помощ в това трудно и велико предприятие. Обнародван Държавен вестник, великото общо национално дело да бъде отхвърлено на справедливото разделение на България, наложено от великите сили през юни 1878 година с Берлинския договор, официално ознаменува своя успех. В Нова земя, Иван Вазов. То стана. България и Европа се пробудиха пред едно съвършено дело. Никога революция не изненада повече и не учуди по-малко. Тя избухна в най-пълна тишина. Тя се показа най-естествена, защото беше най-справедлива. На това се дължи и невероятно бързото и пълно странно как тая революция чака 7 години. Барутът за нейното пламване се хвърли още в мастилото, с което се подписа Берлинския договор. При закриването на Берлинския конгрес, продължава Вазов, Бисмарк изрази надежда, че делото му ще бъде трайно. Този велик друг фактор, който казваше не, българският народ. 135 години ни делят от онзи 6 септември 1885 година, когато целият български народ извърши едно паметно за историята ни дело – Съединението на България. Днес ние почитаме революционна дързост, политическа зрялост и военна доблест. Поклон пред строителите на съвременна България! Уважаеми дами и господа, слово за празника ще произнесе кмета на община.
скъпи мои съграждани, русенци, уважаеми скъпи гости, ваше преосвещенства, господа народни представители, господин Витанов, наш евродепутат, господин заместник областен управител. Емоционален миг е за мен да застана днес пред вас на тази 135 годишнина, защото Съединението е действително велик политически и исторически акт, който води до целеустремяване, обединяване на силите на българския народ. Всички свои възможни разделения и намират главната основна цел пред себе си. Съединението е политически акт. То е сила и кауза, и виждаме в думите на хората, които са го направили, отговорността и надеждата за това доколко ние, техните следовници, ще можем да се грижим за нашата родина и да бъдем продължители на светлите им цели. Исторически и исторически акт. И особено днес, в времената, в които живеем, е много важно да осъзнаем, че съединението мнение, което започва в сърцата, в умовете, защото единни и добри, не отвръщайки на злото, ние ставаме по-силни, и обратно, силните, намиращи в себе си причини да се разделят, причини да направят зло, в този ден на съединението на нашата родина отправям послание към всички русенци и към своите съграждани в нашата страна. Да бъдем единни, да посочим пред себе си нови, велики, главни, основни цели пред нашата държава и да намерим повода да хванем човека до нас за ръка и да му простим, ако с нещо не е обидил. Обичаме, Русе, да живее България! Благодаря ви, честит празник! Покойници! Вие, братски, се прегърнахте, легнахте и лека нощ навеки си казахте до втората тръба. Но що паднахте тук, деца бурливи? За трон ли злат? За някой ли кумир? Да беше то, останали би спете в мир. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само кът мълвяха, умираха без страх. Но кой ви знае, че спите в тез полета? Над вашия гроб забвението цъфти. Кои сте ви? На цянка? Поета и майките свети. Борци, венец ви свих от песен жива, от звукове, що никой не сбира, от диви и рев на битката гръмлива, от екота на Витоша бурлива, от вашето ура. И този венец, той няма да завехне, и тая песен вечно ще гръмлива. Над гробни ви хълми, почивайте под тези могили ледни. Не ще да чуете веч тръба, ни вожд, ни славни гръм на битките победни.
към вечността е маршът ви последни. Юнаци, лека нощ! За упокоена молитва в чест на загиналите и благодарствен молебен в чест на съединението на Република България ще услужат свещеници от Русенска митрополия. Благословен Бог наш, всегда ни присно и во веки веков. Боже на духовете на всяка плът, който стъпка смъртта съсипа дявола и подари живот на Твоя свят, сам Ти, Господи, упокой душите на починалите Твои раби, всички войни паднали на бойното поле за вярата, освобождението и съединението на нашето Отечество в място светло, в място злачно, в място прохладно. Съгрешение, което са сторили с думи или дело или мисъл, прости като благ и човеколюбив Бог, тъй като няма човек, който да живее да не се греши, едничък Ти, Господи, си без грях. Твоята правда е правда вечна. Господа, да се помолим. Господи, помилуй. Отът и покоят на починалите Твои раби, всички паднали войни на бойното поле, за вярата, освобождението и съединението на нашето Отечество, Христе Боже наш. И Пресветия благ и животворящ Твой дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Покой в паце наш, праве ти мира ти твоя, и сея цели вода.
починалите твои раби. Съединението на нашето отечество и направи да бъде вечна тяхната памет. Немощ твою ще врач, царе и поборниче, победоносче, велико мученице Георгие, моли Христа Бога, спастися душам наши. И благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя и Твое сохраня. Да се помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна и човеколюбието Ти неизмерима глъбина. Ние, Твоите недостойни чада, се прекланяме нашия народ и си му дарувал жадувано единение. Ние Те славословим и изпросваме Твоето безпримерно милосърдие. И както сега си ни удостоил с радостта да празнуваме годишнина от съединението на нашето отечество, Те и занапред не ни лишавай от Твоите благодеяния. Да напредваме в добродетелния живот, да служим вярно на своя народ и родина, да пазим църковното и народното единение. Съхрани всички нас от всякаква беда, дарувай ни мир, напредък и преуспяване, та винаги да Ти принасяме благодарение с радостно сърце. Благодетелю наш, во веки веков, амин. Возбранной во...
Бог наш, по молитвите на своята пречиста, пренепорочна свята майка, по молитвите на светите славни си пълни апостоли, на преподобните богоносни наши отци и на всички наши светии, да ни помилва и спа... Славни победи на всеки враг и противник. Дарувай, Господи Боже, на високо просвещение на Русенски митрополит Наум. Наш български народ, на властите, на войството му, на ръководителите и жителите на този град Русе, перлата на заедно с нас, на всички, които празнуват този свещен празник, съединението на България, и ги запази на много яви. Честит празник за много и благодатни години на всички. В чест на празника и в памет на загиналите в сръбско-българската война венци поднасят евродепутат Андрей Новаков, областен управител на област Русе, председател на общество, генерален консул на Русия в Русе, община Гюргев, Кръжие първа степен Русе, областен съвет на ветераните от войните в България Русе, политическа партия БСП,
политическа партия ДПС. Политическа партия АБВ. Държавна опера Русе. Студентски съвет. Политическа партия Патриотите ВМРО. Гражданите, желаещи да поднесат цветя, да заповядат. Thank you.